И здравейте всички, аз съм Фарбой. Това е четвъртия епизод на поредицата на играта Dead Island. Ще се постараем вече да правим по-късички епизоди, защото тия едночасовите... Защото едночасовите... Защото едночасовите са скучни. И ще ги правим малко по-късички, те 10-15-20 минути максимум. Ари, идвай да почваме мисията. Почваме първата мисия с Джак, да кажем. Ари, идвай. Намерете линейката или... Къде е това, бе? А, добре, приемаме го. Много лошо ме гледаш, Джак. Life in the back. А тъй, сега, цъкни L. И цъкни Life in the back, а е това за 700 XP. Без кола, Павлине, без кола. Михуа, ай взем тая. Закъсня. Ай, качвай се. Секунда само, павче. Само е така ти да штракнем. О, сега отиваме до хотела, нали знаеш? Те, аз виждам ръчички. Той път няма да ги игнорваме, а направо отиваме при тях. Брат, искаш ли да караш? Да. Ама ще изчакаш малко. След като спрем тук. Сега, спираме, отиваме, взимаме, отиваме при ръчичките. Мисля, че е такова. Алкохол, ма не съм сигурен. Да, алкохол е 100%. Отбираме ги и чезваме. Съп, Марав. Ей, такова иска той, Кенет Фулт. Ето го. Брат, значи... Аз си мисля, че той е сменелния... Колко назад. Ето го, Кенет Фулт, човек. Това иска човека. Кое бе? Така, това храна беше. Ама не иска смак човек, 100% самоубиение. Иска смак. Абе, човек. Иска смак. Ай на бас. Тъй, аре. Качвай се. Ай на бас. Ти твой комп, аз мой комп. Тво? Там виждам още една ръчичка и сега идвам да знаеш. Айде по-бързо. Идвам. Айде. Сега. Стоп! Стоп! Виждам още една ръчичка. Е там. Да помогна ли? Ми мисля, че има нужда, да. А, ето, Динко, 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 Нямаш нужда.
Бре, там горе. Чувам там някоя жнопка. Отве. Знам. Мале, той като се апгрейднеш ще стане бомба. О, братле, тука е лудия, да знаеш. Не мисля, че е тука. Не, не, не е тука. Ай на бас. Ей, да. Човек, тука е. Ама не сега, ама ще е тука, човек. В смисъл. Дали? Да, бе, тука е, бе. А, Ван, какво ще ме спаси? Ти знаете? Не. Насика краката. Хуморист. Та и няма да такваме още тук. Аре. Имаме удивителен дол на това. 122 метра. Да. Ама не, ама добре. Ти ако искаш иди с колата, аз ще ми напиша. Аз съм за тебе. Така е, не се изморяваш ти, бе. А, тука долу ли вече? Пак съм вършен надолу. Аз сега трябва да си поправя оръжията, защото... Сър, братле! Колко е така? А? Ти не ли? Сега ще кажа. Иди си го взими. За кой? Аз съм най-силното оръжие в играта. Бе, ти иди си го взими пък. В момента моето е 107, 65, 18, 70. Без апгрейд. Дръпни са. Дика, знаеш кои са най-гранци мисли? Помниш ли в тунела, долу, под земята? Да. Там при они, те са едни от най-гранци мисли човек. Карантината! И съм много дълги човек, много дълги. Трябва да бягаме, много работи човек, направо. Сега. Ай, бъри е там при Ани и при Ким. Но мисля, че... Дай тук те или иначе сме тук вече. Я да видя аз алкохол имам ли, бе? А чакай, аз къде го търся. Алкохол имаш ли, бе? Колко алкохол имаш? Само един. Само един? Да. Дай ми го. Ето го. Дай. Ти. А, на къде сме?
Не. Не съм. Аре, бе. Камън се бях качил. Те да кажем ай тая. Сега той с мечето ти иде ли? Не. Айде. Изи. Тей. Павлина, къде си? Има една на 150 и... няколко метра, виждаш ли го? Как се казва мисълта? Май нещо си, кой беше там. Май спрем сила. Да. Да, виждам го. Тъй, ай тако, ай да върнем на там. Кумба. Е, сега май отиваме към хотела, човек. Аз ще опътвам, давай напреди. А, то само напреди, братле, няма на къде да завиеш. Следвай пътя. Без да се отклоняваш. Омага. Така. Той е добро съм тук. Омага да е стоп. Чакай малко. Ние имаме кола тук. Та да махна и тая. Не, знаеш какво, даже и ние ще вземем сега, чакай. Давай, давай. Чакай. Давай. Спри. Чакай. Не, спрес. Спрес в колата. Що? Така, спрес. Може да. Няма да скачаш, нали? Не, няма да скачаш. Ау, спрес. Но ты зомби маска мало. Аллах Акбар. Опа. Так тебе. Аллах Акбар. Как это значит? Какво правим тук, бе? Има алкохол. Аз трябва да събирам алкохол. За мен ми трябва. Тъй. Ай, върич таз навика. 150 метра. Скача в колата. Късно. Взимай колата и идвай. Чакай. Нищо не ти правя. Нищо не ти правя. Окей, ти направи. Да. И що за плана? А, шит. Искаш ли да се пуска... Начко, ела тук, ела до мен, ела. Ела. Чакай, секунда. Ари, две. Ева. Къде си? Горе.
didn't have much food left. Let's see what we got. Check it out. Ама сега съм объркан. Братле, на то след трябва да дадем Кенет Фу или на ония? Нет. Що тук пише? Нет. Секунда. Ето го, нет. Ари, Кенет Фу. Ела тук. О, мозга, бе. Ето го. Уу, готово. Тъй. Сега на тоя ребля трябва да дам Кенет Фуд. Още ли бе, идиот? Тъй. Аз не мога. Я да видим какво остава. Добре. Мин кое сте ли? Добре. Тей. Ела тук. Ела до мене. Сега. За да не поемаме излишни рискове. Мисля това да е за този епизод. В смисъл, достатъчно. Предложих ли? Май нищо не направихме, ама... Няма значение да не става много дълъг епизода. Ела тук, ела. Трябва да си вземем сатъра от тук. Готово. Я вижда този сатър, виж го, виж го, пятен. Давай той моя такъв, чакай. Не, чакай моя друг. Тъй, сега. Ами, да, това беше от този епизод, надявам се да ви е харесало. Всички линкове към социалните ми мрежи ще намерите долу в описанието. Да, надявам се да ви е харесало. До следващия епизод. Чао!